Здравейте! Вие сте с предаването Брюксел 1 на телевизия и радио България ОН ЕР. Аз съм Милена Милутинова. Европейският парламент гласува резолюция, в която изрази притеснението си от непропорционалната и прекомерна употреба на сила от страна на турската полиция срещу мирните и законни демонстрации в Истанбулския парк Гази и по площадите на страната. Евродепутатите се обявиха срещу грубите мерки, използвани при мирните демонстрации, и заявиха, че премиерът Реджеп Тайип Ердоган трябва да изиграе помирителна роля. Отговорните за полицейското насилие трябва да бъдат изправени пред съда, задържаните мирни протестиращи незабавно освободени, а жертвите компенсирани. Анкара, чиято молба за асоцииране към Европейската икономическа общност всъщност датира още от 1959 година, а сега е в преговорни отношения с отворен край за членство в Европейския съюз, реагира на тази резолюция с думите: Турция няма нужда да бъде получавана от никого. Според официална Анкара, Турция е първокласна демокрация, а резолюцията на евродепутатите ще бъде незабавно отхвърлена, когато ни бъде предадена, казва турският външен министър. Нещо повече, външният министър Давутоглу добави, че подобни стъпки на чуждестранни държави и структури са насочени към подриване на имиджа на Турция на международната сцена. Преди това, премиерът Ердоган също остро критикува резолюцията на евродепутатите. С каква дързост се осмелявате да приемете такова решение? Аз не го признавам, заявява турският министър-председател, цитиран от новинарските агенции. Всичко това ще коментираме днес в първата част на предаването с евродепутата Метин Казак, докладчик за търговско-икономическите отношения Турция и Европейски съюз, заместник член на външната комисия и заместник-председател на подкомисията по човешките права в Европейския парламент. И с Димитър Бечев, директор на Софийския офис на неправителствената организация Европейски съвет за външна политика. А по телефона от Анкара ще включим специалния пратеник на Българското национално радио Николай Кръстев. Във втората част на предаването ще коментираме защо правителството в Гърция иска да закрие държавните радио и телевизия и какви са европейските реакции на това. От гръцката столица ще включим професор Георгиос Плиос, декан на факултета по мас-медии в Атинския университет, а в студиото очаквам Йоаким Каламарис, преподавател в Европейския колеж по икономика и туризъм в Пловдив. И накрая на предаването за какво ще се харчат парите от европейските фондове след 2014 година в България. Започваме обаче с Турция. Нека видим първо какво казаха в пленарната зала в Страсбург евродепутатите преди приемането на резолюцията, която така разгневи официална Анкара. This is not the moment to disengage from Turkey. Не е моментът да обръщаме гръб на Турция. Трябва страната да се ангажира в по-тесни отношения с Европейския съюз. Европейския съвет през декември подчерта колко е важно да продължи активизирането на преговорите. В момента въвеждаме теми, засягащи нови наболели проблеми. Нашите отношения с Турция дават възможност да покажем въздействие върху тази страна и да се възползваме от инструментите, с които разполагаме. Трябва да се ангажираме по-убедително, отколкото досега. Ако коментарите на министър-председателя Ердоган отчитаха в по-голяма степен деликатността на проблема, тогава и хората, които не бяха гласували за него, щяха да бъдат по-благосклонни. Но демокрацията е нещо повече от избори. Трябва винаги да се отчитат интересите на малцинството. Ердоган вече се срещна с платформата на Таксим и мисля, че трябва той да използва възможността да се представи като лидер на всички граждани. Но не трябва да забравяме, че всяка страна се нуждае от конструктивна опозиция. Европейския парламент последователно критикува свободата на медиите в Турция и през последните 2 месеца опасенията ни бяха потвърдени. Надявам се, че събитията, независимо колко разрушителни са те, ще изиграят ролята на превратен момент в политиката на Турция в този сектор. Ердоган няма да се промени. Това е голяма заплаха, защото той иска да отклони Турция от зачитането на европейските ценности. Да, много подкрепиха Ердоган на изборите, вероятно продължават да го подкрепят. Но е вярно също, че днес на площада има и гласували за Ердоган, които в момента са срещу него. Той обяви политика на изтласкване на въоръжените сили и обеща да задълбочи промените,
а в същото време използва модела на така наречената дълбока държава, за да привлича все повече полицейски сили, за да се справя с протестите. Вече 4 са загинали, а над 5000 ранени. Да, хулигани има навсякъде, има такива, които се опитват да се възползват от положението, но това не дава право на Ердоган да обобщава и да твърди, че всички на улицата са хулигани и мародери. Днес в тази страна има най-много журналисти в затвора на глава от населението и това няма нищо общо с демокрацията. Някои от изявленията на Европейския съюз ми се сториха неудачни, поне в едно отношение. Господин Фюле бе по-откровен на посещението си в Турция, но тук поиска да има въздържание и от двете страни. Може ли да обясните за какво въздържание става дума от страна на мирно демонстриращите на площад Таксим, които бяха подложени на насилие от страна на полицейските сили? Срещу тях бе употребяван сълзотворен газ, водни струи, гумени куршуми. Разочарован съм, че съюзът отново беше нееднозначен при явно нарушение на правата на човека. Подобна злоупотреба в Турция не е изолиран случай. Ханес Свобода вече даде примери за това, че в Турция е най-големия затвор за журналисти. Според Репортери без граници, 154 са затворниците. Тези факти не бяха отразени в посланието на Европейския съюз. В Турция решенията, взети от мнозинството, се оказват по-важни от правата на малцинството и от правата на отделните хора. Нека сме наясно, не искаме да поставяме под въпрос демократичния мандат на правителството, но искаме да се противопоставим на влошаването на демокрацията. Добре дошли в студиото още веднъж, господин Казак и господин Бечев. Господин Казак, вие отивате на посещение в Турция в рамките на парламентарна делегация от Европейския парламент. След всички тези реакции от турска страна на вашата резолюция, гласувана в четвъртък тази седмица, вашата мисия се затруднява като че ли? Да, наистина това е делегация на Комисията по външните работи към Европейския парламент, чиято програма предвижда срещи на най-високо ниво с официални турски представители, с представители на различните политически партии, на институциите, на неправителствените организации, на медиите. Целта е, разбира се, да се направи преглед на отношенията между Европейския съюз и Турция, особено в контекста на последните събития и приетата вчера резолюция на Европейския парламент за събитията на площад Таксим и в други турски градове. Аз се надявам, че тази визита ще даде възможност за един наистина откровен диалог с нашите турски партньори по целия кръг от двустранни въпроси, включително зациклилият преговорен процес за членството на Турция, като разбира се, ние ще изтъкнем за пореден път нашите виждания и очаквания от Турция по поетите ангажименти в този процес. Но вие поставяте, както чухме и в репортажа от изказванията в пленарна зала, поставяте въпросите за свободата на медиите, за зачитане на правата на малцинството, на протестиращите. Отклонява ли според вас Ердоган Турция от европейските ценности с последните събития, на които сме свидетели? Разбира се, въпросът свързан с върховенството на правата на човека, с защитата на основните свободи, правото на събрание, правото на свобода на мненията, на свободата на изразяване, на митинги и демонстрации, са основополагащи принципи на Европейския съюз. Това са и основни критерии, част от критериите по Копенхаген, по които всяка държава, която е кандидат за членство. Турция спазва ли ги? Турция направи немалко в посока съобразяване с критериите от Копенхаген през последните години. Целият процес на реформи в законодателството и в промените в Конституцията до голяма степен имаше доста сериозни стъпки в тази насока. Но ето сега изплува въпроса с свободата на медиите, защото се оказва, че много хора в Турция научават не от турските медии за какво става въпроса, от чуждите медии, от социалните мрежи. Да, така е. В началото като че ли имаше едно въздържание от страна на турските медии, една самоцензура, която беше наложена, но в последствие, и аз мисля, че това е положително, дали е следствие на обществената реакция. Или е цензура? Да, след общественото негодование, което предизвикаха неотразяването в достатъчна степен или необективното отразяване на тези събития и масовото недоволство, което това предизвика от страна на протестиращите, много от медиите се осъзнаха и започнаха да излъчат директно кадри от местата на протестиращите и коментарите станаха по-обективни. Аз мисля, че това е едно все пак доказателство, че в Турция
гражданското общество като че ли се пробужда и натискът върху управляващите от страна на едно организирано гражданско общество се засилва, което е едно нещо положително според мен. Добре, вие бяхте ясни във вашата резолюция, която гласувахте в четвъртък, където се обявихте срещу употребата на прекомерна сила срещу мирните демонстрации. Но да видим как реагираха на това официалните лица в Турция. От Анкара включваме кореспондента, специалния пратеник на Националното радио там, Николай Кръстев. Здравейте, колега Кръстев. Чуваме ли се? Прекрасно. Кажете как реагира официална Анкара на резолюцията на Европейския парламент? Най-общо казано много остро и твърде негативно. Първият дипломат на Турция, външният министър Ахмед Давутоглу, определи като неприемлива резолюцията на Европейския парламент. Той заяви, че Турция е първокласна демокрация и няма нужда да бъде получавана от някой. Резолюцията ще бъде отхвърлена незабавно от Анкара, що ми бъде дадена, каза още Давутоглу. Според него заявленията на Европейския парламент са поредното доказателство за двойните стандарти. За Анкара тези изявления нямат някаква стойност и той посочи, че това е насочено към подриването на имиджа на Република Турция в международен план. Ние трябва да отделим маргиналните групи, каза той, от останалите. Как се възприема това от протестиращите? Протестиращите все още нямат реакция на тези думи. Те за сега се концентрират само върху техните искания и по-скоро те са искания свързани с това да бъде по-демократично обществото и да не се провежда този процес на тиха ислямизация в Турция, също което те се обявяват. Непрекъснато скандиранията на митингите в Анкара са за това, че ние сме против АКП, партията на справедливостта и развитието, партията с ФЕС, която налага нови ценности на турското общество. И този опит на модерните турски граждани да покажат, че имат интерес и че имат отношение към ставащото в Турция е безспорно за аплодиране, защото въпреки всичко те излизат и скандират и протестират много сериозно и дават своя принос в демократичното общество. Но нека само още нещо да кажа от думите пък на премиера Ердоган, защото той беше още по-краен в своите оценки по отношение на резолюцията на Европейския парламент. Той каза следното: как се осмеляват, за кого се взимате и с каква дързост се осмелявате да приемете това решение? Аз не го признавам. Ето това е нещо, което тук прави сериозно впечатление. Дори имах възможност да разговарям с представители на делегацията на Европейската комисия тук в неофициално, разбира се, и те отговориха, че всъщност това е много лош сигнал за двустранните отношения между Брюксел и Анкара. Добре, останете на линия, за да коментираме това в студиото. Господин Бечев, как ще се отразят тези реакции на Анкара на преговорите за членство, според вас? Това е малко хипотетичен въпрос, защото нека да не се лъжем, преговорите са зациклили, там има една фасадност. Ние като Европейски съюз някак си манкираме, че водим преговори с Турция, докато турската държава така се прави все едно, че ни вярва. От 2010 година не е отваряна нова глава, само това да кажа. Това плюс ли е минус? Това е минус и за двете страни, тъй като очевидно има много припокриване на интересите. Както в сферите на висшата политика, така и в много функционални сфери в икономиката и така нататък. Това представление, театралност в преговорите, е състоянието към момента и вече 3-4 години продължава да е така. По определени причини сега може би няма време да се разпростираме какви са те. В този смисъл Европейския съюз няма и много лостове за влияние. Тук нещо да подчертая, което на това ли се дължи тази твърда реакция на официална Анкара? Тази твърда реакция не е от вчера. Да ви върна малко назад във времето, когато излезе редовния доклад за напредъка на преговорите и по всички копенхагенски критерии беше оценена Турция. Познат ни е този инструмент. Един от парламентаристите на управляващата партия в едно такова телевизионно предаване, подобно на нашето, демонстративно хвърли доклада на пода, който много добре илюстрира нагласите в турското общество. И как се възприема това от Брюксел, господин Казак?
Разбира се, едни такива жестове няма как да бъдат посрещнати с одобрение, но според мен това се отдава по-скоро на емоцията и на реакция на управляващата партия в Турция за по-скоро като показна за вътрешна употреба. Аз смятам обаче, че все пак при сериозните разговори между двете страни се говори сериозно. Аз го отдавам също така и на фрустрацията, в която е изпаднало турското правителство, точно от това зациклене на преговорния процес, от чувството в тях, че Европейският съюз наистина прилага двойни стандарти по отношение на Добре, на но редно Турция. ли е, когато има двама партньори, които преговарят, в случая Турция преговаря с Европейския съюз за членство, да се държи толкова остър тон, и то незаслужен остър тон към другия партньор, от когото очакваш отворени врати? Както казах, това е по-скоро реакция за вътрешно медийна употреба, според мен. Така ли го възприема и Брюксел? Мисля, че до голяма степен така. Аз имах възможността да чуя изказването на комисаря по разширяването Штефан Фюле по време на дебата. С приемането на резолюцията той беше изключително конструктивен и добронамерен. Той даде също така много ясна оценка на това, че Европейският съюз също не прави достатъчно за отблокирането на тези преговори. Знаете, че особено тези преговорни глави, които са свързани с върховенството с основните граждански свободи, това са глави 23-24, все още са блокирани от някои от страните членки по политически причини. И многократно това беше изтъкнато, включително от Европейската комисия, че това не допринася за напредък в диалога между Съюза и Турция. Но същевременно Турция нищо не прави по кипърския въпрос. Основен въпрос в преговорите, между впрочем. Защото и Кипър нищо не прави, за да се отключи решаването на този проблем. До сега Европейският съюз, знаете, особено след неприемането на плана Кофи Анан на референдума от страна на Република Кипър, Европейският съюз не изпълни ангажимента си към северно-кипърската турска общност да прекрати икономическата си изолация спрямо тази част от острова. И това е един ангажимент, който стои неизпълнен. Същевременно се очаква Турция да изпълни своя ангажимент към според допълнителния протокол. Същевременно обаче докладчика на Европарламента за Турция, вашата колега Рита Омен Ройтен, каза, ние пуснахме в миналото предаване, че без напредък по кипърския въпрос въобще не може да се мисли за напредък в преговорите. Там има един много солиден проблем, тъй като истина е, че ако има политическа воля в Анкара, този кръг глави, говорим за около 15 глави, които са блокирани или колективно от всички държави членки, или индивидуално само от Кипър, те могат да бъдат отворени. Защото топката е в терена на Турция, тя е приела такъв ангажимент. Само че има дефицит на доверие. Значи, ако за турските управляващи няма никаква гаранция, че ако те направят първата стъпка, няма да бъдат поставени нови бариери от Кипър по-нататък. И преди, когато се постигла договорката за начало на тези преговори, 2004 година е подписано това споразумение, което урежда отварянето на турските пристанища и летища за трафик от гръцки Кипър, такова доверие е съществувало. След провала на плана Анан и особено след като Кипър прие много твърда линия на поведение и игра с ветото, просто някакси има тази нагласа, която е споделена не само сред управляващата партия, а също така и сред опозиционните среди, хора, които се занимават с външна политика, че една отстъпка от страна на Анкара, дори възпазване на поети задължения, няма да бъде възнаградена по никакъв начин, ще бъде използвана за допълнителен натиск. И там е проблема, именно този психологически момент. Тук като че ли въпросът се върти в затворен кръг, защото кипраците пък от своя страна имат своите аргументи и вечно се прехвърля топката от едната на другата страна и честно казано така страничните наблюдатели не могат да видят решение на този въпрос. Но има и 4 други глави, които не трябва да ги забравяме, защото те бяха блокирани от Франция с много странна аргументация, че тези глави, тяхното отваряне предопределя края на преговорите, т.е. членство, което вече нарушава принципа на добрата воля и на добросъвестността в преговорите, тъй като мандата в началото подписан наистина беше за отворени преговори, но
просто Франция 2007 година измени правилата на играта. Сега Оланд обеща, че лека по лека ще почне да сменя линията на поведение и дори главата регионална политика ще бъде поставена на масата, след като бъдат изпълнени някакви критерии, което е смяна на тона. Но освен Кипър, този проблем, френски, е също много съществен. И Франция е подкрепена от много държави членки, които се крият зад нея. Разбира се, Германия е също ключов фактор. Германия говори за привилегировано партньорство. Християн-демократите. Последните години, но да. коалиционният партньор, свободните демократи и Видо Весте Веле са привърженици на членството на Турция. Там нещата са малко по-особени от Франция, но като добре, но не е ли ясно, че Турция трябва да изпълни някои критерии, за да може да се придвижат преговорите напред? Ето, вашите колеги, господин Казак, казаха, че Турция се е превърнала в затвор за журналисти. 154 журналисти в затворите на Турция. Това са реални проблеми и те се свободата поставят... на словото, правата на жените. Точно така. Това са проблеми... И ред други въпроси. Именно, но това са все въпроси, които трябва да бъдат дискутирани и по които и Турция очаква с отварянето на глави 23-24 Европейският съюз да постави ясна пътна карта с ясни бенчмарки, с срокове, с конкретни стъпки, по които Турция да се движи и да знае, че като изпълни тези стъпки ще следва следващ етап и следващ етап. А когато отварянето на тези глави се блокира, това показва де-факто нежелание на Европейския съюз да продължи да изпълнява ангажимента си, да води преговори за членство. Коя беше по-силната страна в този сблъсък на позиции тази седмица? Европарламента приема резолюция за т.е. срещу употребата на прекомерна сила срещу мирните демонстранти. Турция отговаря с остри критики на това. Преди да се спра на този въпрос, да изтъкна нещо малко критично към Европа, че Европа е част от проблема всъщност. С блокирането на преговорите вече тази външна тяга, външния коректив спрямо Ердоган не работи. А едно време не беше така. Да ви върна малко в годините, когато имаше някакви инициативи за рестрикция по отношение на правото на аборт. Когато Брюксел се изказа много остро и управляващите направиха завой. Тези години първи мандат на управляващата партия вече са минали в миналото, за съжаление. Сега какво се случва? Европарламентът има своята морална позиция и тя някак си отеква, тя резонира с позицията на самите протестиращи и тя е много мъдра, тъй като акцентира върху универсалните ценности на демократичността и правата на човек. Не говорим за старите културни войни за исляма и всякакви такива абстракции, които всъщност усложняват ситуацията. Напротив, проблема е научка много точно. Но от друга страна, възражението на Ердоган както към Европарламента, така и към протестиращите аргумента на демократичната легитимност. Той все пак е избран лидер. На изборите за Европарламент знаеме, че има един особен проблем. Избран лидер, но както казаха събеседниците миналата събота тук в това студио, избран с 10% бариера изборна. Ако процента беше по-нисък, между 3 и 5, както е в редица европейски страни, може би нямаше да бъде така убедително трети мандат на поста. Този изборен закон не го е правил той, напротив, правили са го хора, които са го предвидели като бариера, хора като Ердоган да бъдат във властта. Все едно, но не дава възможност на голяма конкуренция за влизане в парламента. Напротив, в последните избори бих казал, че имаше доста малък процент на разхищение на гласовете, което пък показва зрелостта на турското общество. Просто обективно, ако ги измерим, хората гласуваха стратегически и ако сравним в България последните избори, като 1/4 от гласовете се изгубиха, в Турция с 10% беше доста ниска нормата. Тук е въпрос на дебат, доколко имат избор да гласуват за някой, за който сигурно си мислят, той едва ли има шансове реално да влезе и да стане парламентарна сила. Но добре, ако Николай Кръстев от Националното радио е все още на линия от Анкара, нека да чуем на къде вървят протестите в Турция. Не, изгубена е връзката. На къде от тук натам, според вас? Аз се надявам, че в Турция ще се разиграе един позитивен сценарий. В края на краищата тази партия, която е твърде дълго време на власт, няма никакъв коректив нито отвън, нито отвътре, защото институциите са слаби. Видяхте проблема с медиите, има проблеми с съдебната власт. Ще отвори начина си на управление, ще има повече диалогичност и демокрацията ще бъде интерпретирана не като воля на мнозинството, не като висшегласие, а в нейния по-дълбочинен аспект, като
способност да се изработват консенсусни позиции. И тук да подчертаем ролята на президента Абдула Гюл, на когото мнозина в Турция по-либерални среди възлагат определени надежди. Че всъщност той ще е фигурата, която ще изпъкне на преден план и този епизод, който може би е лично поражение за Ердоган, или поне той така го интерпретира, все пак ще изиграе много позитивна роля за самата Турция и нейното демократично развитие, тъй като ще постави нещата на друга плоскост вече. Правата на един сегмент от населението ще бъдат приети малко по-сериозно. Диалогичността, не едностранното вземане с силови методи на решение и налагането им ще се превърне в нормата. И от друга страна пък изпълнителната власт, която концентрира страшно много ресурс и мощ, и то в лицето на един доста амбициозен и жаден за власт политик, ще има едно на ум, че има някакъв коректив. Именно това е всъщност моята надежда. Вашата надежда всъщност и вашата стратегия за разговори в Турция идната седмица, господин Казак, при положение, че имаме на лице тези остри реакции от тази седмица на официална Анкара на вашите забележки към тях, между другото деликатно отправени в резолюцията на Европарламента. Трудна ще ви е задачата? Да, но аз до голяма степен се присъединявам към думите на господин Бечев. Ако срещнете този недипломатичен тон и там на място? Разбира се, ние ще продължим да настояваме по тези случаи, по които Европейският съюз, било то чрез Европейската комисия, било то чрез Европейския парламент, вече е заел позиция. Ние ще настояваме турската страна да продължи да работи по изпълнение на критериите за членство, по изпълнение на поетите ангажименти. За пореден път ще призовем към повече диалогичност и към изслушване мненията на всички, на цялото турско общество, на всички политически сили, в тяхното включване в разговорите за постигане на консенсус по основните стратегически въпроси, които касаят развитието на страната. Ще поставите ли въпросите за свободата на изразяването? Основен въпрос, който се дискутира в последните 2 седмици на протести. Това винаги е било поставено като тема на разговорите с Турция и ще продължи да бъде поставено, защото там наистина има доста смущаващи случаи, които трябва да бъдат разисквани. Обаче изглежда, че дипломатичният тон на Брюксел не е достатъчно ясно разбран в Анкара. Не, аз мисля, че напротив, когато Анкара чувства добронамереност и откритост от страна на Европейския съюз, мисля, че диалогът тече, но когато има чувството, като че ли всеки поставя въпросите, които го интересуват, без и, как да кажа, липсва чуваемост за аргументите или очакванията на ответната страна, тогава като че ли напрежението се увеличава. Но аз мисля, че все пак за Турция е много важно да продължи процеса на реформи. Знаете, че има в момента създадена работна група за цялостно приемането на нова конституция. Очакваме и опозиционните партии да се включат активно в този дебат. Цялото гражданско общество в Турция също да вземе активно участие. И затова, както в началото, аз смятам, че тези демонстрации в Таксим и на други места са доказателство, че турското гражданско общество е живо и че то, когато се организира, би могло да накара неговия глас да бъде чут. Добре, много ви благодаря за участието в днешното предаване Брюксел 1. Тук е времето за кратка пауза, след което отново се връщаме в студиото на предаването ни, където ще говорим за Гърция, за закриването на гръцката телевизия и радио и протестите, произтекли от всичко това. Останете с Брюксел 1. Отново сме в студиото на предаването Брюксел 1, където отправяме поглед към Гърция. Там бяха спрени програмите на държавната компания за радио и телевизия ЕРТ, като главният предавател е изключен от полицията. Кой иска закриването на двете държавни медии? Тройката кредитори или гръцкото правителство? И защо? По този въпрос от гръцката столица ще включим професор Георгиос Плиос, декан на факултета по мас-медии в Атинския университет, а в студиото ще коментираме темата с Йоаким Каламарис, доктор по икономика, преподавател в Европейския колеж по икономика и туризъм в Пловдив.
Но преди това, нека да видим какви бяха реакциите в Европарламента на случващото се в Атина. Шокиран съм, че за една нощ обществените радио и телевизия бяха спрени от ефир и именно тройката трябва да поема отговорността за тези мерки според общественото мнение. Да спрете тройката на време е най-доброто, което можете да направите за имиджа на Европа точно сега. Бих искал да изразя солидарност с хората, които са на улиците в Гърция. Гърците се чудят какво общо с демокрацията има това, че някакви хора просто идват от Брюксел и спират тяхното радио и телевизия. Това е реалността, пред която вие си затваряте очите. Има и друга Европа обаче, и тя има своите социални измерения. Аз се надявам, че това ще бъде отразено в предложенията на Европейската комисия. Непосредствено след неочакваното решение да се спре публичния ефир, отново видяхме полицията да се намесва. Трябва да призная, че след като видях кадрите от този ден, съвсем не съм убедена, че кризата е свършила. Напротив, ние потъваме все по-дълбоко и по-дълбоко в нея. Провалът ни в постигането на по-сериозна икономическа интеграция ни тласна към най-тежката европейска политическа криза в историята ни. Здравейте, казвам на Йоаким Каламарис и на професор Плиос от Атина. Как ви изглежда всичко това, господин Каламарис? Един пореден спектакъл, в който участват гръцките граждани, за съжаление без техния избор. Ние сме били заедно много пъти и миналата година сме обсъдили въпроса за така наречените заздравителните мерки за икономиката. Както видяхте преди 3-4 дена, МВФ призна, че са направени грешки относно въведените мерки, но 3 дена след това, т.е. за вчера, виждаме, че закриват националния ефир на Гърция. Така че няма поука от грешките. Единствената поука, които са получили, са гръцките граждани, тъй като имаме 5000 души, които са самоубили и това, което има, разбира се, но като говорите за мерките, измерение. вие имате предвид икономическите мерки, да, нали така? икономическите мерки, това е резултат от икономическите, въведените мерки. За икономическите мерки означава, че виждаме резултата, още закриването на националния ефир и ще продължим от информация, която имам, скоро ще закрият и държавните болници. За съжаление, това не се случва в Германия, не се случва във Франция, тъй като и държавни болници има, и телекомуникационни компании държавни има, и авиокомпании държавни има, и други държавни предприятия силни. Нека да включим обаче в този разговор и професор Плиос от Атина. Професор Плиос, причините финансови ли са за закриването на гръцкото радио и телевизия или не, според вас? Добър вечер от Атина. Вижте, истината е, че в меморандума се пише, че трябва да се уволнят хора от публичната телевизия. Вярно е също, че премиер-министър Самарас и по-точно министъра, който обяви закриването на ЕРТ, се изказа и той каза, че харчи много пари за публична телевизия. Тоест, има един повод официален, че причината е икономическа. Но моето гледище не съвпада с тяхното. Ще ви кажа първо какво има предвид. Какво мислите вие? Ще ви кажа. Това, което се пише в меморандума, се показва много пъти от гръцки власти. Тоест, не идват служителите на Международен валутен фонд и тройката и те сами по себе си записват какво трябва да стане или да не стане. Това им се показва често от властите. И като имам предвид власти, като казвам власти, има предвид не само правителството, но и други организации, както организацията на бизнесмените. Както и да е. Моето гледище е, че основната причина е политическа. Те закриват ЕРТ не защото ЕРТ изразходва много пари. Това не е истина. Ще ви кажа защо.
Първо, защото държавата взема 25% от дохода на ЕРТ и го влага в държавния бюджет. Второ, гръцкото правителство е настанило в ЕРТ и по-точно партията, която е на власт, главната партия Нова демокрация, е настанила около 30 души, които получават между 2 до 4 хиляди евро месечно, което прави годишно 1 милион евро. Тоест, гръцкото правителство натоварва бюджета на ЕРТ с 1 милион евро. Намесата на правителството увеличава разходите на ЕРТ. И трето, ЕРТ получава сигнал и програма от EBU. Тя го раздава на частни канали, но частните канали не плащат за тази програма, за която от своя страна плаща ЕРТ. И това е по някакви мерки, които правителството е взело. Така че общо взето... Тоест, според вас, това, че положението финансовото на гръцкото радио и телевизия не е много добро, за това е виновно правителството? С правилата, които е наложило, така ли? Добро. Финансовото състояние на ЕРТ е добро, сравнително много по-добро от частните и би могло лесно да се оправи. И ви казвам, проблема в финансовите проблеми на ЕРТ в голяма степен се предизвикват от намесата на правителството. От друга пак страна, трябва да признаем, че гръцкото правителство няма пълен, абсолютен контрол, политически контрол върху ЕРТ, защото трудещите се там, журналисти и други, имат права. Те могат да настояват за правата си и да защитават хората, които дават които позволяват на хора с различни възгледи, да се изказват по гръцката телевизия. Докато това не става в частните канали. Там правителството има абсолютен контрол, защото частните канали... Как става това? Те са зависими от банките, които са зависими от тройката и от парите, от заемите, които идват от тройката. Там има абсолютен контрол. Има някаква малка свобода в държавната телевизия. И мисля, че гръцкото правителство иска просто да има пълен контрол, политически контрол върху телевизията. И това е главната причина за закриването на ЕРТ, според моето мнение. Тоест, главната причина е политическа, а не е икономическа, не е финансова. Господин Каламарис. Аз уважавам тезата на професор Плиос. Мисля, че така е. Проблемът е политически предимно. След това архитектите на съвременната икономика на Гърция ще закрият поредното държавно предприятие, както е ЕРТ, ще открият нещо подобие на ЕРТ, но финансирането от гражданите на Гърция ще продължава, но вместо да отиват финансите на достойни журналисти, като заплати, ще отиват при други журналисти, като надници месечно, защото вече нямаме заплати в Европейския съюз. По принцип, в тези страни, които са потърпевши от реформите, така наречените реформи икономическите, говорим вече за надници месечни, а не за заплати. Така че таксата, която плаща всеки един грек от порядка на 4 евро и половина на месец, тя ще се отива, тази такса се отива на държавния бюджет и от държавния бюджет процент от него ще се изплаща на новата телевизия, която ще бъде по подобие на ЕРТ. И говориха за големи заплати, за големи възнаграждения, само че тук забравяме още един момент. Тези високите възнаграждения са получени от техни роднини на политиците, които от 30 години насам усвояват на националното богатство. Тоест, или са били роднини, или са били политически партньори и изпълнители на задачи, или са били приятелчета на тези управляващи. Те ще се ги преместят на нова телевизия, която ще се излъчва, мисля, че следващия месец, така поне информация имам.
но ще бъдат по-малко хора. Вместо 3000 души ще бъдат, например, 100 души, които се получават по-високи заплати и разбира се, ще бъде пречистването, на кавички пречистването, на добрите от изпълнителните журналисти. Това е задачата за ЕРТ. Нито кабинета ще падне с закриването на ЕРТ. Кабинета не може да падне с проблемите, които виждаме с протестите, които виждаме непрекъснато, с глада и недоимъка, които съществува и породена от така наречените икономически реформи. Добре, но солидарни ли са журналистите от частните медии с колегите си от държавните, професор Пльос? Дали имаме връзка с Атина? Да, много от тях са солидарни. Да, много от тях са солидарни. Ще ви кажа защо. Първо, защото много журналисти, които работят в частните медии, идват от ЕРТ преди време или допреди няколко месеца или дни поне. Те са работили в ЕРТ и знаят разликата. Знаят какво значи да работиш в ЕРТ и какво значи да работиш в един частен канал. Втората причина е, че те работят, журналистите, в частните телевизионни и радиостанции при много тежки условия. Какво имат предвид? Те работят по 12 или повече часа на ден. Те работят събота и неделя и получават много малко пари. И като казвам малко пари, аз ви говоря за заплати от 400, 500, 600, най-много 800 евро. И вие знаете, че живота тук е много скъп. Така че те разбират, че ако нещата се променят, се влошат в държавната телевизия, това ще се отрази и върху тях. Така че много те са солидарни, много от тях са солидарни. И пак знаете, журналистите са хора, които обичат истината, да кажем. И те разбират истината на това, което сега става около ЕРТ. И за това много помагат на делото на ЕРТ. Добре, от тук нататък развръзката, каква ще бъде според вас, професор Пльос? Ще ви кажа, аз мисля, че правителството няма да падне. И то, защото другите две партии, по-малки, имам предвид ПАСОК и Демократическата левица, няма да напуснат правителството, защото ако отидем до предсрочни избори, те ще загубят. Те вече са загубили голяма част от техните гласоподаватели. Така че в край на краищата ще се въведе нов закон. Ние вече знаем, че има законопроект. Аз съм го прочел този законопроект. И според който ще се създаде една нова държавна телевизионна компания, която ще е абсолютна като частните. Тоест, ако прочетете внимателно този законопроект, ще видите, че няма да има разлика между държавната телевизия и частните. Исто се отнася до това как се намира финансите, как се финансира и до това, що се отнася до съдържанието, до програмата. А най-главното, журналистите ще се подбират без никакви критерии, които да са известни и определени и приети от обществото от преди. Тоест, ръководството на държавната телевизия ще настанява на работа, който иска, както си иска, с какви критерии си иска. Тоест, вие казвате всъщност всичко това, което проистича от спирането на сигнала на държавните радио и телевизии и протестите след това, идва от гръцкото правителство, не от тройката кредитори. Да, и даже това, което се пише в меморандума и идва при нас като искане от тройката, това са го написали хора от правителството. Не са го написали сами хората на тройката. Те им показаха, нашите им показаха какво да пишат. Ясно. Добре, разбрахме ви. Благодаря ви много, професор Пльос, за това включване от Атина. Понеже вървим към финала на нашия разговор, господин Каламарис, какво прогнозирате вие от тук нататък? Аз прогнозирам закриването на повече държавни предприятия за сметка на икономическо щастие, така обещаното икономическо щастие, които за последните 3 години след реформите, аз настоявам да говоря за реформите, защото това е извора
на всички проблеми, които споделя гръцкия народ днеска, тъй като ние можахме да сме много по-добре, ако развивахме нашето производство на ниво, което имаме възможност, туризъм и другите блага, дадени не само от Господа, но от тези, които са се развили след 80-та година. Мисля, че след това, след закриването на ЕРТ, ще имаме по-голяма липса и присъствие на демокрация в нашите страни, не само за Гърция. Вие виждате, че ваши колеги, независимо, че са оплашени в частната телевизия в Гърция, опитат да направят някакъв демонстрация, някакъв протест, но и те са оплашени от техните шефове. Аз мисля, че трябва да се разглежда каузата на ЕРТ много по-сериозно, тъй като засяга не само демократичните принципи на даден народ, но ако и в този момент казваме и то ще мине, ще продължим още с по-влошени мерки, които ще бъдат взети. Разбира се, тези мерки и закриването на ЕРТ не са решени от тройката. Обаче натиска за спестяване на финанси, държавни пари, за да се предават на кредиторите, на външните кредитори, идва, разбира се, от тях, идва от тройката. Така че индиректно тройката... От друга страна пък Гърция е затънала в дългове и чака от тройката едни пари да дойдат, за да може да функционира. 3 години за 350 милиарда неясно външно финансиране на Гърция, неясно, повтарям, а днес говорим над 890 милиарда евро. Къде е развитието и защо аз като, да забравим, съм грецки гражданин, да кажем като европейски гражданин и данъкоплатец, защо да плащам аз на тези кадри, които отиват в дадена страна да помогнат с техните умения, а създават само социални проблеми и отварят много огромни социални... Но обаче от друга страна Гърция можеше ли да се справи сама? Аз съм сигурен, че абсолютно можеше, защото тази подадената ръка от МВФ открехна вратата тя да влезе в Европа, в съвременната Европа. Така че да продължи по този начин този акт, който тя го познава най-добре. МВФ е една институция, която занимава, е официален лихвар на страни, а не само на домакинства. Това е моето мнение. Това е вашата позиция. Вероятно, мнозина ще поспорят с вас. Много ви благодаря за участието в днешното предаване Брюксел 1. И накрая, за какво ще се харчат парите от европейските фондове след 2014 година в България? През следващия бюджетен период Европейската комисия поставя ново условие за отпускането на средства от фондовете. Предварително подписано споразумение с конкретни ангажименти на националните правителства. Неспазването на споразуменията ще се плаща с замразяване или отнемане на средства. За 6 години и половина България е усвоила само 31% от еврофондовете. Остават 69%, които трябва да бъдат усвоени за 20 месеца. Това означава, че всеки месец държавата трябва да усвоява по 150 милиона евро. Тази сметка изчисли Ярман Ван Оел от Европейската комисия, който участва тази седмица в конференция в България. Ако преговорите по европейския бюджет приключат благоприятно, България ще получи своите 15,4 милиарда евро, които трябва да усвои от 2014 до 2020. Оуел всъщност похвали страната ни, че сравнително успешно усвоява еврофондовете, но препоръча обществените поръчки да станат прозрачни и да се повиши административния капацитет в общините, които усвояват най-много средства. Да видим репортажа на Християния Червенкова. Ще има ли политика на приемственост относно еврофондовете между последните 3 правителства? Кабинетите на Борисов, служебния на Райков и новия на Орешарски. Задължително да има приемственост. На практика споразумението беше подготвено от правителството на господин Борисов и е внесено, както стана ясно, първото внесено, но след това е върнато от комисията заради доста дефекти в него. Допълнителна информация дава служебното правителство. Това, което трябва да направи новото правителство, е да премисли още един път приоритетите, да ги изясни и да направи един текст, който действително отговаря на интересите на страната. От есента, от септември месец, трябва да влезе в преговори с комисията и да отстои такива условия за използване на фондовете, които ще ни дадат възможност първо да ги използваме без да ги губим и на второ място ще ги насочи действително към не всичко, но
някои области, които ще направят България различна 2020. Какво мисли обаче Йерман Ван Оел за различията между бивши и сегашния министър по еврофондовете относно успехите на предишното правителство? Ето какво коментира специално пред България Он Еър. Нормално е да имат различни позиции, но в крайна сметка необходим е консенсус за това къде се намира България в контекста на кохезионната политика. Смятам, че госпожа Златанова, както и господин Дончев, са на едно мнение по най-съществените въпроси. Според Калфин, новата власт трябва да договори с Еврокомисията условия, така че да не губим евросредства и да не повтаряме 11-те приоритета на Европейския съюз. Не сме толкова мощни, че по всички фронтове така бързо да се развиваме, че да достигнем Европейския съюз. Трябва да видим кое е най-важно за България и как го вписваме в европейските цели. Най-важно за България е структурата на икономиката. 2020 година България трябва да има икономика, която да създава добавена стойност. До сега са договорени 15,4 милиарда евро до 2020, но според съдокладчика по бюджета, България няма да усвои между половин и 1 милиард евро до края на 2013. По отношение на преговорите за евробюджета, вие споменахте, че е реалистичен вариант, при който да не бъде прият бюджета на общността. Какъв ще бъде изходът от тук нататък? По какъв начин ще се процедира? Това е възможност, която ще гледаме да избегнем, но до този момент, след 4 кръга преговори, предстои 5-я кръг в началото на другата седмица, остават значителни различията между съвета и парламента и общо дето не виждаме до този момент желание от съвета да се приближи към някаква компромисна позиция. Ако това продължи, преговорите ще се проточат, даже може и да се провалят. Надявам се да се създаде здрав смисъл и двете институции да са готови да направят отстъпки. Тук не става въпрос за битка между институциите. Тук става въпрос, че и това е ангажимента на парламента, при един намален бюджет, който иска страните членки за пръв път в историята на Европейския съюз за следващите 7 години, ние искаме поне да има възможност тези средства, които са обещани, да се използват до последната стотинка. В момента има много механизми, които правят така, че парите, които се харчат, са много по-малко, включително заради това, което стана дума за България и на използваните средства, са много по-малко от обещаните. Това е основното искане на парламент. След като се съгласите да дадете едни пари, тези пари трябва да бъдат на разположение за европейски политики до 2020 година. Няма как да отстъпим от това искане. Така че тук не става въпрос за показване на мускули. Ако не бъде одобрен бюджет 2014-2020, започва да се работи на база годишни бюджети, като се взима размерът от 2013, т.е. повече отколкото страните членки искат да похарчат. Правните основания обаче изтичат и се стига до парадокс. Европейската комисия няма как да плаща на държавите от Евросъюза. Преговорите между Еврокомисията и България по споразумението за партньорство започнаха през ноември миналата година. Комисията предложи неотложни приоритети за финансиране. Ето за какво ще харчи евросредства страната ни. За реформи на пазара на труда, по-добра бизнес среда чрез иновации, инфраструктура, ефективно управление на икономическите ресурси, по-добра администрация и съдебна система. В крайна сметка България трябва да прецени в кои сфери и в какви пропорции ще похарчи парите от Брюксел. Както казах, пред България има много предизвикателства, но фондовете са с ограничен ресурс. Не само на европейско, но и на национално ниво, чрез съфинансирането от националните бюджети. Трябва да се определи кои сектори са по-важни от други и именно кои проекти са ключови. Евродокладчик Оел смята, че България не се представя най-зле в усвояването на еврофондовете, но не и сред първенците. Според вашите изчисления, България трябва да усвоява на месец по 150 милиона евро в следващите 30 месеца. Реалистична цел ли е това? Някои проекти все още се договарят, но тази година наистина е пълна с предизвикателства за вас, защото се договарят много европари за доста дълъг период от време. Каква оценка бихте писали на България? Не бих поставил оценка, бих използвал аналогията. Ако учениците се учат от своите грешки, ще постигнат най-доброто в бъдеще. Споразумението за партньорство ще следи как се харчат евросредствата. То трябва да бъде подписано до края на годината. Както по бюджета, така и по този механизъм има спорове. Европарламентът е против опцията да се спират пари на държава членка, ако макроекономическите й приоритети са различни от тези на Европейската комисия, в това число бюджетен дефицит и икономически растеж.
Това беше всичко в предаването тази седмица. Ще се видим отново следващата събота, точно в 18 часа в предаването Брюксел 1, а преди това и в новините. Можете да видите предаванията ни и във вторник в 11 часа сутринта, както и на сайта на телевизия България ОНЕР. Можете и да ни пишете на Фейсбук страницата на предаването, чийто адрес виждате изписан на екрана. Довиждане до следващия път.